Студиото на предаването Делници. Сега при мен е енергийният експерт Еленко Бошков. Добър ден, добре дошли, господин Бошков. Радвам се да ви видя. В 6 часа и 5 минути тази сутрин спря пети блок на АЕЦ Козлодуй. Така. Какво означава това за нас? В план на ядрена безопасност няма причини за безпокойство, но от финансова гледна точка на държавата и на АЕЦ Козлодуй, това е загуба от около над 5 милиона лева, защото имаш блок, който 1000 мегаватов блок, който не произвежда вече 12-ти час. Дали не е възстановен вече? Не. Ако допреди 2 минути гледах сайта на атомната централа, 0 мегавата пети реактор. Така както казах, това са над 5 милиона загуби от непродадена електрическа енергия, непроизведена и непродадена електрическа енергия, вода, да, която е употребена, за да се произведе същото количество енергия, необходимо за електроенергийната система и потреблението в България, от водноелектрическите централи на Националната електрическа компания. И забележете, това е безвъзвратно загубена вода, защото ако ПАВЕЦ Чаира работеше както трябваше да работи с 4-те си генератора по 200 мегавата, всичките тези 1000 мегавата можеха да бъдат компенсирани в голяма степен. И водата, която щеше да бъде потребена за това производство, след това щеше да се върне от използването на помпения режим, да се върне обратно в горния изравнител на Чаира. Така че загубата е огромна. Там докъде стигна ремонта? До никъде. Там е, нещата са затлачени, загубени поради безобразията от началната Менушка Петкова с финансирането на ремонта, а след това и на сегашния министър с неглижирането на този ремонт. Има ли вероятност да загубим това уникално съоръжение? Ами поне 2 години, по мое скромно мнение, ние няма да може да разчитаме на ПАВЕЦ Чаира. Добре. Защото генераторите, които са, за които е установена повредата, са така повредени, че изискват много сериозен ремонт. Така е. Да. Все пак, защо не се така съобщава малко по-сериозно и гражданите да знаят за тези инциденти? Защото заговори се за един инцидент за пожар, и се наслушахме на какво ли не, че ами няма такова нещо. Да разкажа първо за този инцидент. Да. Той така е обяснен и прикрит, че изобщо не става ясно какво следва, каква е причината. Постъпва се по същия начин от ръководството на атомната централа и по-точно от изпълнителния директор и от заместник изпълнителния директор на атомната централа, които скорисно прикриват всички събития, нали, да не ги наричаме инциденти, всички събития, аварийни събития в атомната централа. Така се случи с днешното изключване, така се случи и с пожара. Се случи с пожара на същия злощастен пети блок и на една от циркулационните помпи на блока. Много важно съоръжение. Пожар поради изтичане на масло, който беше прикрит и беше обявен само на сайта на Главна дирекция противопожарна безопасност и защита на населението. Никой друг не разбра. Отричат непрекъснато, вместо да създадат комисия, която да обясни и да установи причините за този пожар и да се накажат. Да. Ами сега какво? Да. Допълнително. Защо, питате, се случва така? Защото всичко става заради това, че се бърза да се приключи с ремонта, плановия ремонт на блока преди обявения срок, за да може, благодарение на едни елементарни хватки, които са да обявиш, че блока влиза в паралел по-късно, отколкото действително влиза в паралел, за да можеш да продаваш енергията на свои хора на по-евтини цени и да реализираш някакви лични изгоди. Да. Това е причината.
Добре, защо вие говорите, доколкото разбирам... Аз съм подал, искам да кажа, че във връзка с тези съм подал сигнал в агенцията за Международната агенция за сътрудничество на европейските регулатори. Съм подал от свое име два сигнала. Точно за атомната централа, точно за тези нарушения. Едното миналата година, ноември месец, което се случи с шести блок, с включването на шести блок, и когато загубата беше от подобен порядък, 6 милиона лева загуби атомната централа от хватките на тогава на същите директори, които тогава минаха за щастие безаварийно. Сега вече имаме две събития. Това е едното е пожара, другото е днешното изключване. На това нещо трябва да се сложи край. Тези хора трябва да бъдат уволнени. И ако не бъдат, това означава, че ние сме съучастници. Добре, и всички, нямаше които ги тъпват, са съучастници. На комисията за борба с корупцията? Да, има подаден сигнал. Има подаден сигнал доста отдавна. За конфликт на интереси няма резултат. Вие бяхте го споменали тук в едно гостуване преди точно много така. Време. Да. И това е факт. Въпреки, че те си правят, и то в предавания на ваша телевизия, съм чул директното им сказване, че те не знаят или се правят, че не знаят за такива действия, такова разследстване от страна на КПКОНПИ. Добре, но в края на краищата, господин Божков, ние говорим за тези проблеми в енергетиката, в АЕЦ Козлодуй, ПАВЕЦ Чаира и какво ли още, не? Но не говорим за нещо друго, че цената като че ли започне да се повишава на електроенергията, на топлинната енергия и така нататък. Вижте, и тя продължава да расте. Електрическата енергия на свободния пазар, цената няма как да не се повишава, защото се повишават и цената на природния газ. Постепенно, вие виждате по едно или друго, заради ограничаване на доставки, на руските доставки, заради един пожар на терминал за втечнен газ в Америка, заради други ограничения, цената на природния газ, за съжаление, се увеличава, независимо от желанието за диверсификация. Искам да ви кажа, че в момента тече един протест пред храм паметника Александър Невски. Виждаме, доколкото виждам, това господин Караджов ли беше, не мога да разбера това кой е. Това е протеста против увеличението на цената на горивата, доколкото виждам. Така беше обявен поне. И до кога ще продължава според вас това? Ами, аз мога да кажа, че просто не го разбирам и нямам обяснение, защото минаха времената, в които нефта, суровия нефт струваше 140 долара за барел, а цената на горивото беше 2 лева, 2,20 тук в България. Сега при 80 долара за барел на нефта сорт Урал, за нас цената е 3,50. Какво да говоря? Добре, хората говорят... И как да го обясняваме? Ние трябва да го в този момент да говорим вече и за помощи за хората, които ще пострадат, но това го няма. Ами вие виждате празни приказки, несериозни изказвания, популистски изказвания, които не водят до нищо. Да. Не се решават по никакъв начин. Проблемите с високите цени на както на горивата, така и на природния газ. Не знам дали сте следили тия месеци, тия дни, извинете. Между 30 и 50% мисля, така бях прочел някъде, че може да поскъпне газа. За съжаление, да. За съжаление, не виждам как ще може да се запази цената на природния газ, като вие виждате, че от двата обявени кораба с втечнен газ дойде единия, който беше разтоварен в Турция, без да се признава и отново прикривайки това, който
беше разтоварен и беше докаран до България през газопровода Странджа, Малкочвар, без да се измерва и без да се показва никъде на сайтове, нито на сайта за прозрачност на НЦОГ, нито на сайта на Българтрансгаз, да се вижда какви количества минават. Единственото, което положително виждам от това, видях тогава от това, от този газ, беше, че имаше едно запълване на Чирен с около 3 милиона кубични метра газ на ден, който трябва да продължи задължително до октомври месец, без количествата, които са за потребление в страната. А ще имаме ли за сега, това количество? Този газопровод, по който идваше газа за Гърция и Сърбия, в момента е спрян. Там има профилактика. И аз не разбирам, влиза някакъв газ, който пак не може да се види точно какъв е, влиза газ през Странджа 1, като не е известно колко, как и защо, вижда се един небаланс, по който може да се съди какви количества влизат, но това не дава никаква яснота. Нито за това какво ни очаква. И откъде ще имаме газ за зимните месеци? Нали имаше план на правителството за газа? Какво става? Да виждате нещо от този план? Не знам. А само да сте чули нещо от този план? Не знам. Нали все пак трябва да има някаква прозрачност и яснота? Както за цените, за каквато и търговска тайна да говорим, ние все пак трябва да знаем какво следва от тук нататък. Питате за цената за топлинната енергия. Какво се случва и как сме удържали на само 30% увеличение, нали, средно. Да. Ами много просто. Те смятат цената на топлинната енергия с цена на природен газ по стария руски договор. Тоест, да, по формулата за изчисляване на природния газ по цените на Газпром, който махме по дългосрочния договор. Е, по това може и да излезе толкова, но ние в никакъв случай не купуваме природния газ на такава цена сега. Даже елементарните сметки показват, че ако ние сега купувахме газа на тези цени от Газпром, трябваше да бъде 122 лева някъде на мегават час, а не тези 140 и нещо, които и 7 мисла, които в момента имаме. Какво да говориме повече? Така е, да. В края на краища, докъде стигнаха разговорите за АЕЦ Белене? Използвам вашето присъствие тук, за да поговорим по този въпрос. След нелепите приказки на вице-премиера Василев за гръцко участие в инвестиция за АЕЦ, изобщо, да не говорим за АЕЦ Белене, до никъде. Да. Пълна тишина, нищо не се говори, нищо не се прави в това отношение. Единствено, българския Булатон форумът има, предприема периодично действие, нали, за това да предупреждава колко е важно и се прави това да се строят, но да се бърза с построяването на нова ядрена мощност в България и че най-добре е да се строи в Белене. Добре, в крайна сметка, през новия сезон по-евтино или по-скъпо парно от вода ще плащаме, според вас? И вода, през новия отоплителен сезон? Да. Ще видим как ще се развият цените. Вероятно е, КЕВР ще бъде принудена да актуализира цената, защото разликите ще бъдат много големи. Добре, толкова големи, че ако се остават за актуализиране до година, няма да могат да бъдат, ще бъдат непосилни. Вероятно, ще се наложи актуализация януари месец. Добре. При положение, че според едно изследване между 40 и 50% от населението в България е енергийно бедно, какво правим? Това, което може да направим, е да се определят и да се идентифицират енергийно бедните. Да. Да се задържи тарифата за регулиран пазар за бита поне още 2 години. Малкият бизнес да се върне също на регулирания пазар и постепенно
по групи да почне да се минава най-рано от 24-та година на свободен пазар за бита. След като вече са идентифицирани енергийно бедните, след като са ясни критериите за тази идентификация и след като ясно какво, от какво се нуждаят те, от какви енергийни помощи и по какъв начин. Добре, имаме още един протест да включим малко да видим. Не можах да разбера от колегите точно на кого е този протест, но... Нека да чуем. Ники, много те моля да кажеш съвсем накратко какъв е този протест. Не ме чуват явно. Добър ден, намираме се пред Александър Невски, където стотици са се събрали с едно искане оставка на правителството на Кирил Петков. Тук са организирани симпатизанти на ДПС, като сега и депутатите на парламентарната група дойдоха. В момента виждаме, че излиза и лидерът на ДПС Карадайъ. Ще помоля оператора да се насочи към него. Ето го и лидерът Мустафа Карадайъ и Делян Пеевски. И така, това беше протест. После ще разберем точно за какво става въпрос. Едно явно протеста е против решение на правителството и във връзка с гласуването след около 2 часа, нали, ще се гласува вота на недоверие. Но вие преди малко си погледнахте телефона. Пуснаха ли блока в АЕЦ Козлодуй? Не, блока в атомната централа още не е в паралел. Седи пети блок. В резултат на това, господин Бошков, аз ценя вашето мнение като експерт, може ли да се зададе шоково поскъпване на електроенергията? Не, това е авария, която ще бъде отстранена най-вероятно в рамките на денонощието. Ако не, значи е нещо сложно и не е много лицеприятно по принцип. Трябва да сме много внимателни и когато се обявяват такива събития, не трябва да се тръби, няма нищо опасно това. Значи, бих така апелирал за повече скромност и предпазливост, както от страна на експлоатационния персонал на ръководството на атомната централа, така и от страна на АЕР. Защото по начина, по който се обяви примерно днешното събитие и по начина по който се анализират причините, се вижда, че нещата не са толкова елементарни, колкото ги изкарват. Поне ако един специалист седне и непреднамерено ги изчете всичко и ги разгледа. Това се вижда и в момента от тази авария. Тук може да излезат много сериозни проблеми. Да. И ситуации, които не са никак добри и не говорят никак, при всички положения не говорят никак добре
за действията на ръководството на атомната централа. Добре, ние имаме ли енергийни експерти, енергийна дипломация, която да защитава нашите интереси не само тук, но и по света? Енергийни експерти имаме. Да. Лошото е, че не се използват техните възможности достатъчно. Mm-hmm. Като пример ще дам абсолютно некомпетентното ръководство на Министерство на енергетиката в момента. Да. Целият екип во главе с министъра са изключително слаби, некомпетентни и не можеш ти да в този момент, нали, на проблеми да определят енергетика. Още по-трагичен е проблема с нашата енергийна дипломация. Ние нямаме хора, които да преговарят и договарят изгодни за страната ни условия, както за внос на природен газ, така за внос на суров нефт и преработка на суров нефт, а така също и възможностите за, как да кажа, обявяване на някои форс-мажорни обстоятелства, ограничаване на износа на енергия и неща, по които трябва да се говори и с Европейския съюз. Може ли според вас Русия изобщо да спре доставките на газ за Европа? Не мисля, ще. Не искам да правя такива прогнози. Защото сега се заговори за Северен поток, че намаляват доставките и така нататък. Да, виждате, че този поток, който наричаме турски или балкански, както искате го наричате, вече един ден е в профилактика. Тоест няма износ към Сърбия в момента. Оттам не влиза газ. Да. Влиза по стария турски, казах, Странджа 1. Не знаем колко влиза. Не е обявено официално изобщо. То не се вижда. Да. И какъв е този газ, който влиза? На каква цена? Никой не... От Гърция този газ, който влизаме, азерски, влиза в момента азерски ли или някакъв друг, също не се знае. Какво нещата ни очаква? Какво ни очаква според вас? Нас, потребителите, ето, след тази авария днес в... Те го ремонтираха скоро този блок. Дали точно това е проблема? Това е блока, който влезе в експлоатация. Трябваше да влезе в експлоатация на 24 май заради пожара, който се случи с главна циркулационна помпа. Не можа да бъде пуснат на 24-ти. Беше пуснат с закъснение от ден и нещо. Вие говорите, че... Същия този блок днеска изключва в 6 часа. Трябва да си ходят ръководителите, цитирам ви точно, за да се успокои работната обстановка в АЕЦ Козлодуй. Да, хората са... Там хората са изключително наплашени, обезверени. Тя ги притискат непрекъснато, за да прикриват подобни събития. Аз не споменавам една много опасна авария, която се случи миналата година. Това е обесточването на брегова помпена станция, която се прикрива. Брегова помпена станция е тази помпена станция, която подава вода за охлаждане на целият технологичен процес в атомната централа. И тази брегова помпена станция остана без захранване. И само благодарение на професионализма на персонала от бреговата помпена станция беше спасена централата от една голяма авария. Но това нещо не се знае, не се говори, не се спомена. Тепърва ще го разкриваме с хората от атомната централа, които искат промяна. Ами аз искам да ви благодаря за тези новини, за анализа, който направихте, за тази неприятна ситуация в АЕЦ Козлодуй. Следващата седмица обаче ще ви поканя да си поговорим по-подробно за това какво ни очаква есента. Нас, обикновените потребители, защото все пак вие бяхте и в ДКЕВР. Да. Тогава беше Държавна комисия за енергийно и водно регулиране. Знаете как се определят и цени, но дано да не ни лъжат толкова много. Благодаря ви. Благодаря, да.